Здравейте! На 12 август, неделя, вие сте в централната емисия новини на телевизия Европа. Слушате ни на частота 105,6 МГц, Радио Европа. Новините сега. Аз съм Ангел Бончев. Точно в 18:30 започваме с акцентите. Три деца се удавиха в морето край неохраняем плаж. Тежки катастрофи и много нарушения на пътя, въпреки полицейската акция през последните дни. Подробностите след малко в новините. Президентът Румен Радев с нова порция обвинения към правителството. В случай обаче, ако той е решил да води политическа война с партия ГЕРБ, това е негово право. Три деца се удавиха в морето на неохраняем плаж край село Крапец. Това съобщи за телевизия Европа кметът на Шабла Мариан Жечев. В събота 4 деца на възраст между 12 и 15 години влизат да се къпят в морето. Бурните вълни погълнали 3 от тях, а четвъртото успяло да излезе на брега и потърсило помощ. Спасителите от къмпинг Космос пристигнали на мястото на инцидента, но децата не са забелязани в морето. На неохраняем плаж, извън охраняемата зона на Дуранкулашкия плаж, влизат във водата, при много лошо за къпане и плуване море през целия ден. 4 деца, едното от тях излиза, за съжаление, трите не могат. Днес, преди обяда, трите тела на децата бяха намерени, съответно, разпознати от роднини. И трите тела са намерени, да, така ли? Да, точно така. В случай такива, когато се случи инцидент в морето на неохраняеми плажове, кой носи отговорност? Това са неохраняеми, за да е ясно, че там отговорност носи този, който плажува там и се крепи за себе си. От началото на лятото това е първият подобен инцидент в района на Шабла, коментира още Мариан Жечев. Над 500 нарушения за шофиране с превишена скорост регистрираха от пътната полиция за изминалото денонощие. Те са засечени в хода на акцията на КАТ, която приключва тази вечер. В нея се включиха и цивилни полицаи, а хеликоптер следеше за нарушители и от въздуха. Въпреки затегнатия контрол по пътищата, катастрофи отнеха живота на 4 души само за денонощие. Акция по въздух и земя. Ден трети. Всички пътни полицаи са на крак. За наблюдение се използват и цивилни автомобили. А от високо за нарушители следи хеликоптер. И въпреки всичко се получават нарушения на скоростните режими. Резултатите от последното денонощие. 512 шофьори санкционирани за превишена скорост. Трима за шофиране след употреба на алкохол. Още двама след употреба на наркотици. По данни на хеликоптер имаме подаден един сигнал за движение на автомобил в лентата за принудително спиране, което знаете, че е абсолютно забранено. Въпреки акцията, катастрофи вследствие на тежки нарушения отнеха човешки животи. Първата, край Първомай. Лек автомобил се удря в трактор с ремарке. В происшествието имаме трима задинали пътуващи в автомобила, в летия автомобил Голфа. Това е водача и двамата му пътници. Първоначалната причина от огледа, който са установили, в момента ви казахте, че е оглед, в момента според мен се касае за висока, изключително висока несъобразена скорост с пътните условия. 3 часа по-късно кола се блъсна във влак на прелеза в Брусарци. Водача на летия автомобил е преминал през червен сигнал на светофара. Вследствие на ПТП-то е починала съпругата, която се е возила в летия автомобил, а водача на автомобил е с някакво нараняване, което в момента се установява. В неделния следобед при катастрофа край село Борован загинаха още 2 души. От началото на годината тежките пътни произшествия са с 32 повече от тези за същия период на 2017. Специализираната операция на пътна полиция, насочена срещу агресивни шофьори, продължава до края на неделния ден. Поредни нападки отправи президентът Румен Радев към правителството. На церемония за празника на военноморските сили във Варна, държавният глава заяви, че властта действа мудно и нерационално относно модернизацията на флота. Той коментира и актуалните политически теми. Вижте още в следващия материал. Много обещания, а никакви действия. Така президентът Румен Радев коментира желанието на кабинета за модернизация на флота. Радев коментира темата по време на празника на военноморските сили във Варна. Ако и тази година се повтори сценарий от миналата година, гръмки обещания, заделяне на бюджет и после блокиране на проектите, ще се потвърди тезата, че всъщност модернизацията е благороден предлог, за да се задели бюджет и после да се трансформира в излишък.
Радев използва случая да заяви, че не познава общинския съветник от БСП Бенчо Бенчев, който беше задържан в Истанбул заедно с Димитър Желязков, Митю Очите и още 7 души, за които имаше данни, че са свързани с организираната престъпна група на Несебърския бос, а по-късно му беше повдигнато обвинение за укривателство на Очите. Повод за коментара на държавния глава е интервю на Бенчев, в което той казва, че всички общински съветници от БСП са работили за кандидат президентската кампания на Радев. Такова име Бенчо Бенчев не фигурира в моята кампания. Нито го познавам, нито съм бил на гости от тях. Президентът категорично отрече новината от миналата седмица, че Митю Очите е охранявал митническо бюро при служебното правителство на професор Огнян Герджиков. Радев заяви, че това е внушение и че въпросният договор е бил сключен по времето на кабинета Борисов 2. Припомняме, че според информация, разпространена от 24 часа, след получен от тях официален отговор от агенция Митници, договорът за охрана между агенцията и фирмата Аркос Сигурност Бургас ООД, където като консултант на трудов договор работи Димитър Желязков Митю Очите, е сключен на 9 февруари 2017 година. Тук се прави внушение, че служебното правителство само няколко дни след като стъпва в длъжност сключва този договор. Но на практика назначените от ГЕРБ чиновници в митниците, които служебното правителство стави непокътнати, професор Герджиков не е пипнал нито един от тях, те лично подписват договора. Президентът не е доволен и от реакцията на българското правителство във връзка с изказването на македонския премиер Зоран Заев, който по местна телевизия заяви, че Илинденско-Преображенското въстание е македонско, но всички българи, които искат да го честват, а след това се извини за грешката си. Радев заяви, че очаква от българското правителство, цитирам, ясно заложени параметри и откровено споделени по формалния начин на нашите отношения с Македония. Президентът смята, че клаузите от договора за добросъседство с Македония трябва да бъдат включени в преговорния процес на страната за членство в Европейския съюз. Ако държавният глава е решил да води политическа война с партия ГЕРБ, това е негово право, но не съм съгласен да бъдат атакувани експерти, които не само през последните години, а и през целия преход са гарантирали финансовата стабилност на държавата, посочи Горанов. По думите му, обществената поръчка е подписана от човек с над 20 години стаж, сестра на виш политик от БСП, но е професионалист и, както всички държавни служители, служи на цялото общество. Повод за реакцията му бе изявлението на президента Румен Радев по-рано през деня по случая с обществената поръчка в Бургас, с която бе свързан Димитър Желязков, Митю Очите. През цялото време, през последните повече от 25 години, в Министерството на финансите са назначавани и са работили само експерти. Ако позицията на президента е да атакува политически ГЕРБ, това си е негово право на политик и на държавен глава. Въпреки че общото разбиране е, че и симпатизантите и чиновниците на ГЕРБ са също граждани на България, които почитат и уважават българския президент. В случая обаче, ако той е решил да води политическа война с партия ГЕРБ, това е негово право. Друг е въпрос, какъв дивиденд би донесъл от това. А обществената поръчка е подписана действително по времето, когато е работило служебно правителство. Но аз не приемам атака срещу българската държавна администрация и особено тази на Министерство на финансите в случая на агенция Митници. Пореден ден на антиправителствени протести в Румъния. Този път до насилие не се стигна, но хората заявиха, че ще останат по улиците, докато не видят промяна. Междувременно прокурори започнаха разследване на насилието от петък по време на демонстрациите. Тогава се стигна до сблъсъци. Близо 500 души потърсиха лекарска помощ. Антиправителствените протести в Румъния продължават. В събота вечерта хиляди отново се включиха в демонстрации срещу управляващите в страната. Точният брой на събралите се на площад Виктория в Букурещ не е ясен, но според Reuters става дума за 40 000 души. Това е втори пореден ден на масирани шествия в редица големи градове в северната ни съседка. Хора излязоха по улиците на Клуж, Сибио и Брасов. Този път за щастие до насилие не се стигна, след като в петък протестиращи полиция влязоха в сблъсъци. Тогава над 450 души, включително униформени, бяха ранени. В събота хората отново развяха румънски европейски знамена и скандираха за демокрация и изкореняване на корупцията. Не мога да продължавам повече така. Ако тези протести не доведат до промени, нашата нация е загубена. Thank you.
Румънци от цялата страна трябва да дойдат в Букурещ, за да намерим най-накрая хора, които да ни водят напред. Недоволството е насочено срещу управляващата социал-демократическа партия, която е обвинявана за несправяне с проблема и редица злоупотреби с власт. Хората искат оставка и нови избори. Президентът на Румъния Клаус Йоханис също защитава протестите и критикува кабинета на Виорика Дънчила. Антиправителствените протести в страната започнаха още през 2017 година, когато правителството внесе законопроект за декриминализиране на някои корупционни практики и оправдаване на политици, обвинени в взимане на подкупи. Президентите на Русия, Азербайджан, Иран, Казахстан и Туркменистан подписаха конвенция за правния статут на Каспийско море. Петимата лидери се събраха на среща на върха в казахстанския град Актау. След близо 20 години съвместна работа и преговори, президентите на Русия, Азербайджан, Иран, Казахстан и Туркменистан подписаха конвенция за правния статут на Каспийско море. Петимата лидери се събраха на среща на върха в казахстанския град Актау. От 1996 година се обсъждат начините за договаряне на границите на държавите в акваторията на Каспийско море. То е от особена важност заради богатите си ресурси на нефт и газ. Работата по прокарване на тръбопроводите по дъното на Каспийско море също се оказа спорна през годините. Руският президент Владимир Путин одобри проектодокумента още през юли. Всяка страна получи правото на териториални води и съответните за тях ресурси. Също така бяха определени и границите на въздушното пространство в Каспийско море. Във водния басейн вече е забранено военното присъствие на други държави, освен петте подписали договора. Страните по конвенцията получиха изключителното право да разрешават и провеждат научни изследвания в териториалните си води. Съединените щати настояват Великобритания да се откаже от иранското ядрено споразумение. Посланникът на Вашингтон в Лондон, Уди Джонсън, заяви, цитиран от Reuters, че натискът върху Техеран тепърва ще се засилва и Съединените щати имат нужда от силен съюзник като Лондон до себе си. Съединените щати търсят съюзници в борбата си срещу Техеран. Вашингтон иска от Великобритания да се откаже от иранското ядрено споразумение, подписано през 2015 година. Посланникът на Съединените щати във Великобритания, Уди Джонсън, разкритикува Техеран за това, че финансира прокси войни и подривни дейности, вместо да инвестира в икономиката си. Материал, публикуван в британското издание Sunday Telegraph, Джонсън призовава Лондон за помощ. Искаме от Великобритания да използва големите си дипломатически сили, за да се изправим пред опасността, идваща от Техеран, допълва Джонсън. Според него Иран трябва да направи осезаеми и постоянни промени, за да започне да се държи като нормална държава. Америка ще повишава натиска и ние желаем Великобритания на наша страна, заяви още Джонсън. През март президентът Доналд Тръмп изтегли Съединените щати от сделката с Иран, въпреки противопоставянето на Великобритания, Германия и Франция. Попитан за коментар на думите на Уди Джонсън, министърът за Близкия изток на Лондон Алистър Бърт повтори, че ядреното споразумение е нужно за мира в региона. Бърт обаче поясни, че Великобритания остава отворена за диалог с Съединените щати относно справянето с ситуацията. Заедно с Европейския съюз, правителството на Тереза Мей се опитва да защити британските компании от американските санкции срещу Иран, коментира още Бърт. Централната емисия новини на телевизия Европа и по радио Европа. Новините сега продължават. Ето още акценти до края. Слагат стандарт на протезите и инвалидните колички. Средствата вече ще се отпускат от здравната каса. По-строг контрол на пушенето в обществените сгради и регистър на психично болните предвижда новият закон за здравето. Президентът на Венецуела Николас Мадуро заяви, че ще допусне помощ от ФБР за разследването на опита за покушение, станало миналата седмица. Съединените щати вече заявиха, че могат да се включат в разплитането на атаката с дронове срещу социалиста, но конкретно предложение за пращане на агенти на бюрото не е имало. Президентът обвини за случилото се хора, които според него са избягали в Флорида и Колумбия. Почти във всяко свое изказване Мадуро, като своя предшественик Уго Чавес, твърди, че Белия дом се опитва да го свали от поста.
Именно заради това инициативата му да се извика ФБР за помощ изненада международната общност след предполагаеми опит за убийство. Социалиста заяви, че в Флорида се намират терористични клетки, които са сътворили плана за атака с дронове. Друг, който обвини за инцидента, е бившият президент на Колумбия Хуан Мануел Сантос. Той отговори на обвиненията чрез пост в Твитър. Сантос написа: «Не се притеснявай, тогава имах по-важни неща за вършене, като това да кръстя внучка си Селесте». Стотици хора излязоха на мирно обдение в Шарлотсвил, Вирджиния, за да отбележат годишнината от събитията там. А точно преди година демонстрация на група крайни националисти прерасна в сблъсъци с полиция и контрапротестиращи. Стигна се до смъртта на един човек, а десетки бяха ранени. По време на бдението в събота бяха взети драконовски мерки за сигурност и до напрежение не се стигна. На вечерието на годишнината президентът на Съединените щати Доналд Тръмп заяви, че осъжда всички видове расизъм и прояви на насилие и призова към единство. Със стрелба завърши Карибския карнавал, който се проведе в квартала Мосайт в Манчестър. 10 души са леко ранени и настанени в болница. Все още не е ясно кой е стрелецът и какъв е мотивът му. 10 души бяха ранени при стрелба в Манчестър в нощта на събота срещу неделя. Мотивите за инцидента не са известни, нито кой стои зад атаката. Ранените не са с опасност за живота, но са настанени в болници. Стрелбата е открита около 2 часа през нощта в квартала Мосайт след Карибски карнавал, който се провел малко преди това. Все едно сънувам, честно казано. Събудих се сутринта и видях, че по чатовете хората питат всеки добре ли е. В Твитър и мен ме питаха дали съм в безопасност. Не е приятна новина, особено за такава динамична общност като Мосайт. Все още не е ясно кой е стрелецът и какъв е мотивът му, но полицията не споменава версията тероризъм. От години Мосайт е един от районите с най-лоша слава в Великобритания заради честите престъпления и въоръжените банди. Разследването на стрелбата продължава. Инцидентът, при който служител на сиатълското летище открадна празен самолет и след това го разбие, водещата тема в медиите отвъд океана. Случката провокира въпроси като как с такава лекота може да бъде отвлечен пътнически самолет и проверяват ли всъщност авиокомпаниите своите работници. Към момента се тиражира версията, че 29-годишният похитител е бил с психични проблеми. Мъжът, откраднал празен пътнически самолет в Сиатъл, бил тих и религиозен. Това заявиха негови близки и колеги, цитирани от Reuters. 29-годишният служител на летището е идентифициран като Ричард Ръсъл. В миналото той притежавал собствена пекарна заедно с съпругата си. В събота той открадна празен самолет и малко след това го разби и загина в катастрофата. След излитането Ръсъл говорил с въздушния контрол, откъдето му наредили незабавно да спре, но той не изпълнил заповедта. На записи, стекал в социалните мрежи, се чува, че крадецът говори спокойно, извинява се за причиненото неудобство и обяснява, че иска да направи няколко лупинга и други въздушни номера. На въпроса дали има нужда от помощ, как да управлява машината, той отговаря: «Не, човече, играл съм видеоигри». Летищните власти увериха, че механикът е имал законен достъп до машината и не са били нарушени мерки за сигурност на летището. Миналото му е било проверено. Правили сме няколко проверки на досиетата на нашите служители. Имало е пропуск за достъп, бил е облечен в униформа. Неговата работа е била да е около самолетите. Имало е разрешение за това. Най-вероятната причина за действията на младия мъж са психични отклонения. От 7 август всеки български гражданин при напускане на границата на България получава текстово съобщение с номера на денонощната дежурна линия в Министерството на вътрешните работи. На тази линия може да бъде потърсена помощ в извънредна ситуация.
Всеки гражданин на Република България, който притежава сим-карта на български мобилен оператор, при пътуване зад граница ще получава кратко текстово съобщение с номера на денонощната дежурна линия в Министерство на външните работи. Този номер за кризисни ситуации е валиден не само на територията на Европейския съюз, а и в цял свят. Инициативата е на Министерство на външните работи, а в нея се включиха и трите мобилни оператора у нас. Услугата няма да бъде таксувана допълнително, а в зависимост от тарифния план на абоната. Услугата не е с допълнително заплащане. Дали ще се тарифира и как такова обаждане зависи от условията на тарифния план. Ако вашия тарифен план включва минути за национални разговори и вие сте в роуминг в Европейския съюз, например, тези минути за телефонни разговори ще са валидни за обаждане към номера на Министерството на външните работи. Телефонният номер за извънредни кризисни ситуации може да се използва в случай на природни бедствия, военни конфликти, терористични актове, политически размирици, бунтове, безредици и други инциденти, които изискват бързата реакция на службите. Посочването на такъв номер в никакъв случай не е излишно, защото при пътуване в чужбина можем да попаднем в най-различни ситуации. И именно това му е ценното на този проект, защото ни дава възможност само чрез преглед на съобщенията ни, които са съхранени в телефонния ни апарат, много бързо да потърсим съдействие от органите, които могат да ни помогнат. В зависимост от характера на извънредната ситуация, Министерство на външните работи си съдейства с различните национални и чужди институции и ведомства за незабавното оказване на помощ на българския гражданин. Това не е всичко, ето още акценти до края. Днес се проведе ретро-парад във Владая. Това е една от колите, които бяха на изложението. Вижте повече след малко в новините. НАСА изстреля сонда, която да доближи Слънцето на 6 милиона километра. Регистър, който да включва всички пациенти, които са преминали през лечение в психиатрично здравно заведение. Това предвиждат промените в закона за здравето. Той ще се поддържа от Националния център по обществено здраве и анализи, но психиатрите предупреждават, че добрата идея трябва внимателно да бъде прецизирана. Министерството на здравеопазването предлага създаването на регистър на хората с психични заболявания, които са преминали на лечение в здравно заведение. Идеята е така по-лесно да се помага на пациентите, като тепърва ще стане ясен и критерият за отписване от регистъра. Директорът на Държавната психиатрична болница, доктор Цветеслава Гълубова, определя предложението на Здравното министерство като добро, но с още много неща в него за преработване. Според нея може да се злоупотреби с записаното в момента в текстовете на законопроекта служебно ползване на информацията от регистъра. Моите силни подозрения са, че ако тази дума остане в закона, след това ще се пренесе автоматично в наредбата, която ще урегулира създаването и функционирането на този регистър. И оттам нататък ще се отвори една много широка порта, всеки да твърди, че информацията му е нужна служебно. Затова според лекарите е необходимо основно медицински лица, и то не всички, да имат достъп до регистъра. Единствените, които следва да имат достъп до него, и то разбира се различни нива на достъп, са лекари-психиатри, даже не и GP-тата, лекари-психиатри и администраторите на регистъра. Друго притеснение на доктор Гълубова е, че в така направените текстове хора, които са страдали, например, от лека фаза на депресия, също да влязат в регистъра. Хора с тревожно-депресивни разстройства, генерализирана тревожност, всевъзможни фобии, които са протичали по-застегнато, да са били приети за лечение в формата дневен стационар, при която пациента си е вкъщи, а само идва на прегледи, консултации, ако е нужно психологична работа и така нататък. Но както е записано сега в проекто закона, не е уточнено дали тази форма дневен стационар ще бъдат включена в регистъра. Както е записано общо, има риск и такива пациенти да попаднат в регистъра. Задължението на Министерството да поддържа такъв регистър е старо и до момента не влизаше в сила, заради разногласия кой да попада в регистъра и кой може да го ползва.
протезите, инвалидните колички, както и другите медицински изделия за хората с увреждания да преминат изцяло към Националната здравноосигурителна каса и Министерството на здравеопазването. Това предвиждат новите промени, които бяха договорени на разговори между министри от кабинета и майките на деца с увреждания. Какви са очакванията от този ход? Нека видим следващия репортаж. От много време е необходим по-добър контрол върху средствата за инвалидни пособия, смятат експерти. Оказва се, че заради липса на адекватен диалог между институции се стига до отклоняване на средства. Затова ще бъде приложен стандарт на протезите и инвалидните колички. В момента пациентите са принудени да доплащат големи суми за тях, а се оказва, че по веригата се губи и значението на това, кое изделие ще е най-удачно за специфичните нужди. Поради липса на стандарт и поради това, че няма медицински контрол, това медицинско изделие, което ти се предоставя, не е ясно дали е онова, от което ти имаш нужда, тъй като в инвалидните колички има огромно разнообразие от модели и от функции, които трябва да са пригодени към потребностите на човека с увреждане. Володя Игнатов е собственик на фирма, която внася колички и други помощни средства за инвалиди. Той е категоричен, че промяната е за добро. Компетентни лица, като кинезитерапевти, физиотерапевти, изобщо лекари и специалисти в тази област, ще дадат точно и обективна оценка на всеки отделен случай и той ще бъде подпомогнат с техническото помощно средство, което му е необходимо, а не което му се полага. Игнатов също смята, че с промяната пациентите ще получават продукти, които са по-подходящи за нуждите им. В момента системата е силно изкривена. Лекаря в лицето на лекарската консултативна комисия, ръководена от синоразписа на Министерството на труда и социалната политика, изписва на абсолютно всички пациенти, независимо от тяхното заболяване, така наречената рингова количка, комбиниран стол за туалет и баня, антидекубитален дюшек и антидекубитална възглавница, които в 75% от случаите не носят до облегчаване на страданията на въпросния пациент. Даже по-лошо, някои от тях затрудняват живота на пациентите. И поради липса на такава обективна оценка на състоянието, не допринасят за подобряването на качеството на живота на пациента. В продължение на месец общо практикуващите лекари изписваха по своя преценка лекарствени продукти за хипертония и сърдечни заболявания. Причина стана блокирането на 62 медикамента от пазара заради наличие на канцерогенен примес. Как ще се отпускат лекарства на пациентите след изтичане на гратисния срок, определен от Министерството на здравеопазването, и има ли криза на медикаментите в аптеките? Нека видим. До 6 август беше определеният от Здравното министерство срок, в който общопрактикуващите лекари можеха по своя преценка да заменят блокираните от пазара медикаменти за сърдечни заболявания и хипертония. От списъка бяха извадени 62 лекарствени продукта, съдържащи веществото валсартан, в което се смята, че има канцерогенен примес. Макар и с други медикаменти от същата група, GP-тата и фармацевтите успокояват, че терапиите на пациентите няма да бъдат засегнати. Има достатъчно търговски наименования с това между народно непатентно наименование, което е съвсем улеснено в случай GP-то да направи подмяна с абсолютно същата молекула. Има ли достатъчно добри заместители на тези, които... Абсолютно. Формулата е хубава. В крайна сметка тая група е доста голяма на ангиотензин рецепторните блокери и те винаги могат да се заменят с някакъв друг, който има горе-долу еднакъв терапевтичен еквивалент. Има много и генерични, нали, заместители на медикамента. Дори и след зададения от ведомството срок, лекарствените продукти за сърдечно болни пациенти и хипертоници ще бъдат отпускани отново с рецепта от медицинско лице, специалист или личен лекар. Освен достатъчно брой заместители, има и достатъчно количество от тях в аптеките, категорични са специалистите. Има възможност от тази група на сартаните, има още 7 международни непатентни наименования, които са с някъде около 30 търговски наименования, което е възможност за алтернатива на лечението им. Лекарството тая група определено не са от най-скъпите и повечето пациенти просто си купиха други, за да си продължат лечението. Експертите уверяват, че риск за здравето на пациентите, които са се лекували с извадените от пазара медикаменти, няма, тъй като откритото в тях вещество е в минимални количества.
Дъждовете, които буквално заляха цели региони през последните седмици, ще се отразят негативно на реколтата от грозде. На места лозовите масиви са пострадали от градушки. Пострадала е и реколтата от зеленчуци, което очаквано ще доведе до скок в цените на производителите. Лозарите у нас очакват по-слаб гроздобер през 2018 година. Причината – проливните дъждове излели се на редица региони в страната. Повече за проблема разказа пред телевизия Европа директорът на изпълнителната агенция по лозата и виното Красимир Коев. Проблема е в интензивните валежи, които тук напоследък са всеки дневие. Изключително много дъждове паднаха. Само за юли месец една трета от годишната норма на валежите в страната са паднали върху цялата земеделска територия, така че всичко това е преовлажняване с места, където водата все още не може да се оттече. Един вид се получава едва ли не заблатяване. Гроздето, просто зърната вече се наляха изключително много с течност и започва да се пръскат, защото де-факто ципата не може да издържи на това налягане. Оттам тръгват болестите, сиво, черно гниене. Това е проблема в момента в лозята на България. Хората пръскат, лозарите пръскат. Поразени лозови масиви е имало и от градушки. Така, например, около 2500 декара ще бъдат с нулев добив. Все пак обаче има и поводи за оптимизъм. За слънчево време, за високи температури, сега е момента, в който гроздето налива захарните градуси. Ако така до 20-25 дена се задържат температурите и да не вали обстановката метеорологичната в както днес, хубаво слънчево топло време, смятам, че реколтата ще има високо захарно съдържание с добри качества, ще бъде гроздето. Успокоителното, що се отнася до виното, поне за крайния потребител, е, че дори и при слаба реколта винарите ще поемат сами негативите от високата цена на гроздето, като цени няма да се покачват, посочи Коев. Повишение обаче вече има при други култури, като зеленчуците. Някои неща пострадаха за разлика от други. Например, като домати, чушки, тази година копър изцяло се наводни и пожълтя, но за сметка на това имаме сега повече краставички. Специално за доматите, дъждовете са бич и това е проблем. Има наносване на самото растение, на листата, на плодовете, дори може на 100% реколта да бъде компрометирана. Повишението на цените вече се усеща и от купувачите. Едни чушки домати, продават ги 2,50 кило домати. Значи взимаме едно кило домати вчера, с половин час до ти ги носи от къщите, ти стават на микица. Усеща се, разбира се, даже мога да кажа, че повечето от продуктите, които се продават на пазара, са некачествени. Дали са били домати, краставици, кайси, сливи, повечето са развалени. Край на пушенето в така наречените найлонови стени на цигари, наргилета и бездимни тютюневи изделия. Това предвиждат новите текстове в Закона за здравето, които предлагат от ресорното ведомство. От коалицията Живот без тютюнев дим приветстват идеята, но от бизнеса прогнозират сериозни загуби на клиенти и приходи, ако промяната стане факт. Ще се стигне ли до фалит на заведения заради рестрикциите? Мненията по темата събра репортерът ни Християна Стефанова. Затягане на режима за пушене на обществени места предлагат от Здравното министерство. Нови разпоредби в закона предвиждат пълна забрана и на наргилета в заведения от закрит тип. Освен това се намалява и обхватът на помещения, в които димът е разрешен. Това ще е напълно забранено в така наречените обособени пристройки, които най-често са оградени с найлон. Според предложенията на експертите, на място, което има покрив и поне три стени, без значение от какъв материал са изградените, няма да може да се пуши. Това трябваше да се случи още при създаването на тази забрана 2012 година, когато тя беше приета, трябваше да има една точна дефиниция кое е закрито и кое е открито место. Тогава нямаше да се стигне до тези половинчати решения, които сега ги виждаме навсякъде. Според бизнеса обаче, по-строгите мерки срещу пушенето по заведения ще доведат до загуби на обороти клиенти. Около 27% по последни данни на Евростат са пушачите в България. Ако този процент излезе извън заведенията и да спрат да ги посещават, това ще доведе до значителни загуби за собствениците на заведения. Собствениците също прогнозират сериозни загуби не само заради ограниченията на места с дим, но и заради забраната за пушене на наргиле на закрито. Очакваме около 20-30% спад на клиентелата ни, която вече все по-често и по-често идва, може би много от случаите само заради наргилето.
и покрай него поръчат и правят сметки. Имаме вечери с маси с по 3-4 наргилета компания. Заведенията, които предлагат изцяло тютюневи изделия в тях, някои от тях са обречени на затваряне. Губим клиенти, губим и пари. Може да стане, ако продължават едни заведения да пускат хората да се пуши вътре, тогава там ще отиде наплива, а други не. Недоволството на бизнеса е и, че при приемането на предходни ограничения, много от заведенията са вложили средства за обособяването на места за пушене. Около 70-80 хиляди лева за вентилация и отделно точна сума не мога да ви кажа за найлони, остъкление и обособяване на залите. Ако промените бъдат приети в Народното събрание, заведенията, които допуснат пушене на закрито, ще се наказват с глоба от 300 до 500 лева за физическо и от 3000 до 5000 лева за юридическо лице. При повторно пристъпване на забраната, санкциите скачат средно два пъти. А контролът ще се осъществява не само от здравните инспекции, но и от Инспекцията по труда, Агенцията по безопасност на храните и полицейски органи. Недостиг на квалифицирани кадри оказва негативни последствия върху икономиката и разпределяне на работа на работната сила по сектори. Становището е на председателя на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов. Проблемът засяга предимно инженерните специалности и IT сектора, като работодателите са принудени да наемат кадри, които в последствие сами да обучават. Внасянето на работна сила от съседните държави може да реши частично проблема с недостиг на квалифицирани кадри. За целта допустимата чуждестранна работна ръка е до 25% от човешкия ресурс в една фирма. Това заяви за телевизия Европа председателят на Българската търговско-промишлена палата Цветан Симеонов. Според него заплатите в някои сектори биха били по-високи, ако се разработят иновации, които да улесняват работния процес. Не всички браншове обаче позволяват подобно технологично вмешателство. Направиха се стъпки за това да няма ограничението от 10% на чуждестранни работници, когато се прави инвестиция, и останалите 90% трябва да бъдат задължително български граждани. А в момента как е? В момента се повиши на 25%. Това е стъпка напред, макар че всякакви такива ограничения са вредни, защото един бизнес изисква едно, друг бизнес друго. А тогава, когато се инвестира в нови технологии, нито може да очакваме от нашето висше образование, нито от нашите вече обучени специалисти да ги знаят тези технологии. Ясно е, че не може. Затова трябва да се освободи малко повече либерално, да стане вноса на работната сила. Страната ни обаче няма опит с вноса на работна ръка, затова и критериите в закона не са изцяло изчистени. Бяха допуснати изисквания, например, за това да бъде декларирана осигурена квартира, деклариран осигурен превоз. Това, вярно е, че това е един отговорен работодател, трябва да го осигури, особено когато идват хора от друг регион, но това е, разбира се, свързано с възможностите на този работодател, а не трябва да се вменява като едва ли не като задължение. Според Симеонов, недостигът на кадри влияе негативно върху печалбите на фирмите и обемът на работа, който те могат да поемат. Най-голям глад има за инженери, химици и други по-особени специалисти. Професии като библиотекарство и ветеринарство пък вече са изгубили своята стойност. За трета поредна година Владая става домакин на изложба на класически ретро автомобили. Този път към нея имаше и демонстративно ретро рали. Десетки хора се включиха в събитието, за да покажат своите автентични автомобили. За трета поредна година във Владая се проведе изложба на класически автомобили. Парадът започна в неделя сутринта, а входът беше свободен за всички посетители. За пръв път в това събитие участниците имаха възможността да се включат в ретро рали. Трасето, по което автомобилите се движиха, беше Владая Марчаево. Ралито е нашето развитие, защото във всеки един парад ние искаме да надграждаме по някакъв начин. И първата година беше обикновена изложба, втората година вкарахме майсторско шофиране на стадиона и сега вече минаваме рали, което се доближава много до стандартните правила международни на FIVA.
парадната част на събитието, по време на която всички участници и гости се снимаха и обсъждаха ретроавтомобилите, се проведе до обяд, след което стартира и първият автомобил в рали отсечката с дължина почти 12 км. Общият брой на участниците беше около 100. За последна година Владая е домакин на ретропарада. Организаторите съобщиха, че от другата година ще има промяна в трасето, но идеята за запазване на старите автомобили ще остане. Много добре се чувствам, страхотно. Много ми харесва като цяло тая идея и със сигурност си купа и за мен ретроавтомобил при първа възможност. Уникално е чувството, много мощен автомобил, от страната на неограничените възможности, просто трябва да се покара, за да се види и да се изпита такова чувство. Носталгично, доколкото от родителските ни приказки сме чували, типичният аромат на ладата си седи вътре и си го има, и хората по улицата дават само усмивки. Организаторите припомниха, че подобни събития се провеждат в цялата страна и апелираха повече хора да се присъединят в последващи подобни прояви. Точно в 10 часа и 31 минути българско време от космодрума Кейп Канаверал в Флорида към Слънцето полетя соларната сонда Паркър. Изстрелването е определено като историческо, защото за първи път Слънцето ще бъде изследвано от толкова близко разстояние. 1 милиард и 500 милиона долара под формата на соларна сонда полетяха в космоса в неделя сутринта. След 24-часово забавяне НАСА изстреля сондата Паркър. Американската космическа агенция отложи пуска на сондата заради задейства на аларма за опасност. След щателна проверка на учените, Паркър излетя в 10 часа и 31 минути сутринта българско време от космодрума Кейп Канаверал във Флорида. Целта на сондата с големината на автомобил е да изследва атмосферата около Слънцето. За първи път в историята на човечеството горещото тяло ще бъде анализирано от толкова близко разстояние. Паркър е обвит от специален щит, който може да издържа на температура от 1300 градуса по Целзий. Мисията на сондата ще продължи 7 години. Соларната сонда е уникална и с още нещо – своето име. За първи път учените от НАСА съкращават свой космически кораб на жив човек. Това е Юджин Паркър, астрофизик, който пръв допуска, че на Слънцето има ветрове. 91-годишният Паркър присъства на изстрелването на сондата заедно с семейството си. За финал спорт, един от отборите, които са смятани за основни претенденти за титлата в Премьер Лиг, Ливърпул, стартира новия сезон в Англия с силна игра и победа с 4 на 0 над Уест Хем на Анфилд. Ливърпул започна новия сезон в Англия с разгромна победа с 4 на 0 над Уест Хем на Анфилд. Тимът на Юрген Клоп показа много уверена игра и даде ясен знак за шампионските си амбиции. Садио Мане отбеляза 2 гола, поведнъж се разписаха Мохамед Салах и Даниел Старич. Ливърпул очаквано започна матча много агресивно. Уест Хем реши да използва изкуствени засади, за да се справи с скоростта на нападателите на съперника. В началото това даваше резултат, но мърсисайци много бързо се ориентираха към този план на гостите. Салах, който миналия сезон счупи рекорда за най-много попадения в сезон с 38 кръга, имаше нужда от 19 минути, за да открие головата си сметка за новия шампионат. Ливърпул продължи да натиска и след някои пропуснати положения стигна до втори гол в добавеното време на първата част. Робъртсън центрира топката към далечния край на вратарското поле, където защита проспа включване на Джеймс Милнър. Той върна топката от аутлината към Мане, който отблизо не сбърка на празна врата. Менеджерът на Уест Хем Мануел Пелегрини потърси промяна на почивката с включването на Робърт Сноудграст. Ливърпул обаче много бързо уби интригата в мача. В 53-та минута Роберто Фирмино беше останал да се разходи пред наказателното поле с топката в крака. Последва подаване към Мане, който се завъртя и се отличен удар намери долния десен ъгъл на Лукаш Фабиански. Повторенията показаха, че сенегалецът е бил в засада, но попадението беше зачетено. В 88-та минута Даниел Старич, който се появи в игра 24 секунди по-рано, оформи крайното 4 на 0. След центриране от корнера защитник на Уест Хем продължи топката с глава към далечната града, а Старич отблизо я изпрати в мрежата. Разделяме се с пожелания за приятна вечер. Останете с програмата ни. Сега следва прогнозата за времето.